Здравейте! Току-що отворихте платформа, която обединява електронна комуникация между туристически бранш, държавна общинска администрация, както и граждани на България и Европейския съюз. Тя обхваща всички обекти в сферата на хотелиерство и ресторантьорство. Платформата позволява свързаност на Министерството на икономиката, енергетиката и туризма, Министерството на вътрешните работи, Министерството на финансите и Национален статистически институт. Осигурява ефективност и прозрачност за потребителите. Служи за информационен източник на над 7 милиона български граждани, които ползват туристически услуги всекидневно, и над 9 милиона чуждестранни туристи, които годишно посещават страната ни. Платформата ще продължи да се развива благодарение и на вашите препоръки, споделени във формата за обратна връзка на сайта. Туризъм eGov.bg ще служи основно на туристическия бранш, гражданите и общините и държавната администрация. Кои са основните ползи за туристическия бранш? Първо, единна входна точка. Второ, използване на налични електронни услуги и спестяване на време за административно обслужване. Трето, реклама и директни продажби. А каква е ползата за гражданите? Достъп от едно място до всички видове туристически обекти. Възможност за директна резервация, пълна информираност и прозрачност на сертифицираните туристически обекти. От друга страна, какви са ползите за общините? Пълна информираност за всички туристически обекти. Директна онлайн комуникация с всеки обект, съдействие при рекламиране и онлайн видимост. Пълен контрол върху събиране на местните туристически данъци и такси. Да не забравяме и ползите за държавната администрация. Пълна информираност в реално време за всички туристически обекти. Пожелавам ви успешно ползване и развитие на туризъм eGov.bg.